този крак е тук, ако помниш. Мгм. Тук ти е опората, стабилна си, тук отваряш под прав ъгъл. Няма защо дишаш, не да си тук, в никакъв случай. Да. Виж ли къде? Да. Стабилна на лака, дигаш, Да. дигаш, контрашпиц. Горе, горе, тук ще го усетиш как работи. Охо, това е много трудно. То е и за преден, и за вътрешен. Това е за вътрешно. Да. Малко фаща от предното. За вътрешно Да. бедро има още две. Те не знам дали ти ги показвах. Не помня. Част на много хора показвам. Една педия. Задник, пета. Да. Една педия. Вдигаш, събираш, отваряш, пускаш. Раз, два. Това съм го три, правила. Много е четири. хубаво. Раз, два, три, четири. Горе задържаш. Да. Пружинираш. Ясно. Може събрано за дупе. Горе. Горе. За дупе и за задно бедро. Да. Виж как стягаме. Да. Така. Единия крак е тук, другия е горе. Вдигаш. Вдигаш. Това е много хубаво. За бедра. Да. Вижда ли се добре? Вижда се. Добре. Може се събрани, може и справи. Да. Събираш. Събираш. Това е ножица ли се казваш това Може упражнение? и ножица. Да. Значи, когато е с шпица за предно бедро, когато е контрашпиц, Така. е за вътрешно бедро. Уау. Да. Не го предполагах това. Може и се събрани. Събираш. Но аз се справи го правя, защото стягам бедра. Да. И е по-ефективно. Да. И какво? Може да правиш ножица. Да. Може да правиш. Това е много. А това какво е? Това за какво е? Колело. Всичко е за бедра. Да, обаче краката ти са по друг начин. А за кое? Краката отдолу, ходилата са по друг начин. Контрашпиц. Да. Опъваш. Това е за предно бедро. Да. Виждаш ли? Това Да. е за предно и за корем. Стегнат корем. Това колело е за предно задно. Ето. Това е. Може да го комбинираш. Да. Ето ти. За брич. Контрашпиц. Така. Вдигаш страни. Да. Избутваш назад. Точно това не го бях разбрала също. Да, аз помня. Страни. Назад. Долу. Раз, два, три. Раз, два, три. От тук вдигаш сгънат. Разгъваш. Сгъваш. Пускаш. Контрашпиц, виждаш ли? Да. За да товариш. Аз говоря, за да ме чуваш там, като си го гледаш. Да. Защото все едно съм до тебе. На лакти. Опа, че нещо по нещо. Прехвърляш, връщаш. Прехвърляш. Паза масата, иначе може по-натам. Виждаш ли? Хоп. Да. Ето. Това е за бричовете? Цялостното бедро се стяга. Ясно. Още едно нещо много хубаво. Сгъваш, разгъваш. Ето го. Виждаш ли задното бедро Да. се стяга? Да. А сега няма много мускули, защото съм почивала доста. Контрашпиц. Ти имаш много хубаво тяло. Все едно буташ тавана. Ти сериозно? Душица. Благодаря. Това е, ще откапаш. На другия ден ще напсуваш. Няма да мога да седнеш на този ден. Буташ. Това е за дупе. И със задно бедро и Да. скач. Ето тук всичко ще те боли. Супер. И още едно много готино. Кое беше? Ти са много, аз се чудя какво ти покажа. Моята хореография е около 2 часа и половина. А по колко време продължават тренировките? При мен Да. 45 минути ще са. Супер. Ама аз ги комбинирам всеки път да е различно, да има разнообразие. Добре. Така. Шпиц. Стяга всичко. Връщаш. Хоп, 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 хоп. Идваш тук. Контрашпиц. Да. Сгъваш, разгъваш, сгъваш, разгъваш, сгъваш, разгъваш. Ясно. Така, има още едно много интересно. Коляно, завърташ. Коляно, завърташ. Това докато започна да го правя правилно. Така и едно последно. Пета нагоре. Работим ето за това, което искаш да привариш. Опора отпред. Виж тук как съм. Няма да си права. Товариш кръст. Пускаш долу. Лакът назад. Горе.
горе, горе. Виждаш ли го ето? Да. Как работи? Да. Може да си слагаш пръста да видиш дали изобщо усещаш мускула. Не усещаш ли болка, не правиш нищо. Аха. Трябва да усещаш болка.